Случвало ли ви се да изречете изречение и в същия този миг да видите как изражението на жената се променя напълно? Ами ако ви кажа, че само две думи могат да предизвикат тази реакция мигновенно. Добре дошли в канала на Гереро де ла Менте. Тук, в общността на Фио, не сме тук, за да разчитаме на евтини трикове. Тук сме, за да разберем, овладеем и приложим силата на женската психология от стоическа, земна и асертивна нагласа. Подгответе се, защото това, което ще научите днес, не само ще промени начина, по който говорите. То ще трансформира цялото ви присъствие като мъж. Това, което ще чуете, може да звучи просто, но когато се приложи с истинско намерение и автентичност, може да създаде мощна промяна в взаимоотношенията ви с жените. Затова се настанете удобно, отворете ума си и останете с мен до края. Защото, ако наистина искате да привличате жени, не можете да си позволите да игнорирате това, което следва. Да започваме. Не е нужно да сте най-привлекателният или най-богатият мъж, за да генерирате привличане. В действителност, много жени се чувстват по-привлечени от мъже, които излъчват увереност, самообладание и ясна цел. Тази енергия не идва от това, което притежавате, а от това, кои сте. И кои сте се вижда във всяка дума, която казвате, всеки поглед, който отправяте и всеки момент на мълчание. Тук тези две думи влизат в действие. Те изглеждат прости, но когато се използват правилно, са емоционален динамит. Когато мъжът говори от сърце, с ясно намерение и без нужда да се харесва, присъствието му става магнетично. Жените го усещат, без той да се налага да казва много. И когато той произнесе тези две думи, без декорации или дълги обяснения, с спокоен, стабилен глас, ефектът е мигновен, защото това, което наистина има значение, не е какво се казва, а как се казва и откъде идва. Това е, което отличава обикновения мъж от този, който е незабравим. Когато мъжът говори без тревога, без да се опитва да впечатли, присъствието му става магнетично. И когато произнесе тези две думи спокойно и твърдо, ефектът е незабавен. Не е важно какво казвате, а как и откъде го казвате. Изречени от несигурност, те не означават нищо. Изречени с убеждение, те разпалват любопитство, грабват вниманието и създават емоционално напрежение. Жените не търсят съвършенство, те търсят връзка. Повечето мъже се стараят твърде много да впечатлят. Истинското привличане започва, когато спрете да се опитвате. Тези две думи не са предназначени да убеждават. Те са предназначени да предизвикат емоционална реакция. Жените реагират не на самите думи, а на мъжа зад тях. Когато са подложени на изпитание, повечето мъже се обясняват или защитават. Но когато останете спокойни и реагирате с увереност, съмненията изчезват. Мъжката енергия не убеждава. Тя твърди. Понякога нейната реакция ще бъде мълчание, пауза или различен поглед. Това не е провал, това е въздействие. Не използвайте тези думи от нужда или спешност. Използвайте ги като израз на яснота и самоуважение. С течение на времето ще забележите, че те не просто променят начина, по който жените реагират на вас, те променят начина, по който виждате себе си. Ставате по-центрирани, директни и нереактивни. Женската психология е интуитивна. Жената чувства увереност преди да я разбере. Ето защо тонът, зрителният контакт и мълчанието са толкова важни, колкото и думите. Кажете ги естествено и след това спрете да говорите. Мълчанието, което следва, често върши истинската работа. Мъжете, които оставят най-силно впечатление, са тези, които знаят кога да говорят и кога да мълчат. Ключът е вътрешната практика. Не става въпрос за запомняне на фраза, а за въплъщаване на енергията зад нея. Това означава да работите върху стойката си, гласа си и способността си да наблюдавате без тревожност. Когато стигнете до този момент, всяка дума, която изричате, носи по-голяма тежест. Дори едно просто «да» или «не» може да създаде напрежение, ако идва от вашата същност, а не от несигурност. С времето ще осъзнаете, че не ви трябват много думи, за да създадете привличане, уважение и интензивност. Жените не търсят мъж, който говори безкрайно.
Те са привлечени от някой, който може да ги накара да почувстват нещо с много малко. И когато овладеете това, тези две думи се превръщат в тихо оръжие, познато само на най-осъзнатите и съсредоточени мъже. Във всяко взаимодействие между мъж и жена има критичен момент, секунда, в която енергията се измества и всичко може да се промени. Твърде често този момент се губи от страх, съмнение или липса на присъствие. Но ако сте бдителни, здраво стъпили на земята и наистина сте там, ще го разпознаете. И тогава тези две думи влизат в действие, не да завладееш, а да утвърдиш кой си насред хаоса.